колко съм оранжев и денят ми започва така. Да, денят. Тази песен всеки ден по едно и също време я дават. Общо взето, всеки ден. Защо повтарям толкова общо взето? Защото речника ми е толкова беден да му се не види. Но пък за сметка на това слушаме Фил Колинс. In the air tonight. Не ми е добре. Сега става. И сега пак ще преживяме малко от този хумус. Хе-хе. Отлезнат се изкъпя, че съм така преживим малко не толкова. Ще се опитаме да отвържим възела, все пак, за да върнем шибаните дънки. Да, разбираш ли. Защото все пак, ако не ми харесва. За Изоспорт. Какво да ви кажа? Стоя тук отпред пред един денонощен магазин и разбирате ли, гледам едно работещо момиче. Чакайте сега да снимаме тази кочавра. Кочавра е много такова, кажи го, уронваща престижа. Тя просто работи. Тази вечер оставих си ключовете винаги на портиера, като излизам. Да не ги загубя, да не тежат, че гая ще шпават. Скриляк се ще е тука. Зато. Ма чак в един ще излезе. За куда ходя още от сега? В 10 отваря. Нали има там подгряваще, ама... За къвче. В Интерекспо център. Погледни през тези очила и ми виж, кажи какво е чувството. Чакай. Искам да ме снимаш докато ме пуша и някой път и да ме го пратиш. И да говориш някакви глупости. Ама не винаги говорим глупости, човека. Най-малко нагоре. Супер. Очилата са много гадни, много намазано виждам. Много тежко филм. Те са надрайни, те са някакви 20 годишни. Наистина са 20 годишни. Само на 20 ли са? На повече стояха... Ама те и отвътре са надрайни. Стояха в една работилница. Ето, вижте. Да не си заварял с тях, бе. Значи, именно. Точно в такова имаше да. Електрожена беше да чака нас в метро. Преди тамата да настъпи да кажа няколко заключителни думи. Това не е ракия. Това е свят Изоспорт. И се надявам да фащам правилния път. А трябваше да я налетиш. Това Руно е ние същи миксове всеки път. Това го слушахме и преди един месец. Абсолютно също. Това да дойдеш с майка си на концерт, дето общо взето хората предозират и умират след това, просто е безценно. 10 без 15 решавам да навляза в обекта, концерта, демек. Ето, вътре някакви оргии, това. Даже не знам защо трябва това да влезе в YouTube.